Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Запрян Аргиров се интересува от повече информация относно историята на малкия симпатичен отбор на Минарди, с който той е израснал. Симпатизирал му е страшно много. Как точно са се случили нещата в историята за този отбор, който след това беше купен от Red Bull, стана Торо Росо, по-късно Алфа Таури, днес е RB или едно много дълго име, свързано с спонсорите. Минарди беше един от тези малки италиански отбори, които влязаха във Формула 1 през 90-те години с доста силни резултати в малките формули. Тогава структурата на спорта беше такава, че позволяваше отбори, които са с добро представяне в малките шампионати, да направят болид за Формула 1 с известна спонсорска подкрепа, да участват в нея. Имаше толкова много участници, че имаше преквалификации, за да стигнеш изобщо до квалификацията, която да те подреди на стартовата решетка. И Джанкарло Минарди беше един от успешните шефове на подобни отбори. Имаше колони, имаше Усела, на Енцо Усела, също такива малки отбори. Имаше още няколко такива отбора, които бяха Далара в един определен момент, участваха също, които не се справиха така добре, както той. Той беше наистина доста сериозен екип от хора, които правеха един автомобил достатъчно добър за самото участие във Формула 1. В определени периоди имаха и нелоши спонсори, примерно наймайки Адриан Кампус, който после създаде това, което днес е Кампус, всички го следим покрай Никола Цол във Формула 3, но получи, да речем, испанска спонсорска подкрепа. И отбора вървеше, как да кажа, сравнително добре в онази епоха, макар че пак не беше в някаква, кой знае колко силна позиция. Аз изпълня, че симпатиите на голяма част от колегите бяха към Минарди, към това, което те правят. Никой няма да забравя, примерно, как в Унгария в едни по-ранни такива години ни поканиха специално Минарди на вечеря само журналисти от Източна Европа, защото те искаха с нас да комуникират, да разкажат за отбора повече. И Унгария, естествено, беше най-подходящото място, където това се случи. Това води до особен тип връзка, до симпатия, която съществуваше. След това вече, продавайки отбора, между другото, на Red Bull, тези топли отношения се запазиха. Той поначало Матешиц промени цялата атмосфера в падока. Когато Red Bull дойде във Формула 1, те отвориха падока. Те направиха енергийната станция, на която бяха добре дошли и шефовете на другите отбори. Нали? Нещо, което преди това беше много по-затворено. Да, тогава бяха камиони още с масички алуминиеви отстрани и всичко изглеждаше съвсем различно, когато те дойдоха, но тази пряка връзка и тази симпатия се запази. Отбора постигна и добри резултати. И аз, честно казано, много се радвам, че това предприятие в Енца, което те имаха на времето Минарди, което все пак беше доста преоборудвано, ще се запази и в бъдеще, защото те казват, че все пак там ще си остане конструкторски отдел, централата, може би дори счетоводството, ако щете, но все пак там ще продължи да съществува отбора на RB, така както е било и в миналото. Това бих казал за Минарди, един прекрасен, симпатичен, много хубав малък отбор, който даде шанси на доста пилоти в тези години да стартират кариерата си, да се развият. И постепенно нещата се промениха. После Джанкарло продаде на Том Стодарт и така нататък, и така нататък. Вече той след това се опитваше да промени Формула 1 с Конкорд, с договора, но политиката в тези години не беше така. Чак много-много десетилетия, буквално по-късно, се стигна до това, което на времето искаха да се направи, като бюджетни ограничения, като изравняване на възможностите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.